Какъв ще станеш, като пораснеш голям, Алекс? Вземе такъв шеф извънземен. Ей, това е то амбициозна програма за бъдещето. Да станеш извънземен, пък и шеф. Ти какъв ще станеш, като пораснеш голям, Алекс? Вземе такъв шеф извънземен. Нали съм извънземен? Ти си извънземен сега? Да. Верно? Да. Откъде дойде тук на земята? От кълбо. От кълбо? Да. От това кълбо ли? Да. Къде си паркира кълбото? Пред камерите, къде? Как намери място, тук в София е толкова трудно с паркирането? Къде го паркира? Пред камерите, къде думите да съм го паркила, бе? Ей, сега ще дойде паека и ще му вдигне кълбото. По-скоро кълбото да вдигне паека и ако имаме късмет да го фърли някъде на Марс. Къде го паркира? Пред камерите, къде думите да съм го паркила, бе?